Добър ден, приятели! Днеска ще играем Майнкрафт. В момента намерих свръх яка мина. Шегувам се, бе. Читнах малко за кефчи. И да знаете, приятели, чителството не е толкова. Да, имаш куп диаманти, яко интересно. Не е гадно да се чита. Или както и да е. Но това не е толкова важно, защото няма да снимам клип за читърството. Ще снимам просто клип. На кой сървър? На Сан Андреас. Жалко, че съм научила. Трябва да го сменя на креатив. На креатив. Добре, сега съм на креатив. Точно както поисках. И това е и много яко. Това е на Сан Андреас. Тук лета обикалям. Това е къщата ми. И е хубава. Поне аз така мисля. Сега ще я огледам. Една хубава малка стая. Още една стая. Със сигурност е хубава. То се знае, че на Сан Андреас къщи са хубави. И това е май банята. Не знам. Сигурно. А той сигурно покрива. Да, покрив. Добре. Аз мисля да направя селяни. Които да живеят в къщите. Само че са хора на Сан Андреас. И това е кухнята. Маса не се прави така. Ако ще е маса. Например, взимаме такъв цвят. И ето е маса. О, жалко. Батерията ми пада. Дано харесате клипа. Дано ви харесал. Това е... Не знам. Гардеробната нещо такова сигурно. И... Това е хубава къща. Аз мисля да... Просто да обикалям къщите. За кеф. Да, и ето. И тук ще има размножител за селяни. Ох, не. Земя. Ето. Камък. Ето го размножителя. 3, 4, 5. Не знам дали ще е много полезно селяни. Но те са си хора, зато и смятам, че най-добре селяни.
Колкото и да са дразнещи, те са си сигурно най-добре селяни, защото те са селяни просто. Да. И ето тъй. Ето, той е за сега. Край от мен и да ви харесал клипа.